Амбучизосни. Как? Давай. Амбициозния. Така. Надолу. Редижек. Така. И Найп. Да. Ердоган до Така, след това тук. момента през 14 години Така. годишната си управлението. Да. Давай. Къде е това, бе? Управлението той се наложи като с линия. Силния. Да, силния. Да. Човек. Къде е, бе? Ай, силния. Човек. Силния човек В кое? Новата. Чакай, какво се смееш, бе? Давай. Новата история на Турция. Като други се стреми да измести качата на начия Ататюрк. Няма ли го тук? Как? Кой товари? Де да го знам, не съм го виждал. Къде има камиона там с стълбата, не? Кой го товари? Кой има камиона? Гоня с стълбата, къде там? И с какво други се вярва. Добри, това камион. Това на кой е? Теодор или на Пешо? Вана, кой бе? На Петю е. Вана, кой бе? Как ще е Петко? Той го е там някъде. Дай на другата страна. Бе. Какво да го Ти направя? какво искаш? Чакай, къде беше това, бе? Дай друго да чете, бе. Дай друго да четам. Дай един голям да виждам, че не мога да виждам, ага. Дай, че съм дъртак. Къде? Гледай тук, давай тук, почни. Това много лесно е, бе. Това не мога да четам. Хайде. Чакай малко, бе. Чакай малко, къде е другия? Абе, дай тук. Чакай сега, бе. Ето е тук. Чакай, бе, къде е другия? Давай. Ето е. Гледай коментара, какво вика? Пловдив с... Пловдив с... Антиквар. Наръчно правим тук калиб, бе. Давай. Наръчно правим... Айде да чете. Аз поръчам много. Дай тук да чете. Айде чете. Давай, не мога да четеш. Аз наръчно правим тук. Какво се прави толкова интересен? Ни се правя. Аз да не съм ненормален, бе. Айде, чече да не втумаш, Не искам. Всеки ден го боли нещо. Всеки ден го боли нещо. Ти какво искаш? Да не боли? Защото ходи на дин и ти за това го боли. Значи не ходим, бе. Само не един. Сериозно. Тогава не да.